Приятели, здравейте на всички! Продължаваме с обучителни видеа, посветени на компютъра CHRI SCPM. Нека ви напомня, че компютърът CHRI SCPM е радиолюбителски компютър. 8-битов компютър, изграден върху съвременна елементна база. Тоест, това е компютър. Това не е ретро, това е напълно независим компютър, но който може да изпълнява много програми от добре познати древни компютри. Само хипотетични компоненти. Компютърът е описан подробно в радиосписанието. Има сайт за техническа поддръжка и няколко общности, където винаги ще ви помогнат. В това видео ще говорим за RAM чипа, който е маркиран на снимката с зелено петно. В историята за това как да използвате системния панел, блокът за Pizetto се оказа малко размазан, така че сега сме тук, за да наваксаме и. Нека се опитаме да разберем каква идея е имало, когато този RAM чип беше добавен. RAM чипът виси на общата SPI шина на компютъра и има размер от 128 килобайта. Така че, нека да поговорим за какво е и как да работим с него правилно. Компютърът ни работи. За да се види по-лесно, днес клавиатурата е поставена отделно. За да стане ясно какво натискаме. Картината отляво не е емулатор, а специална карта за заснемане на видео, която показва картина на живо, които компютърът произвежда. И така, нека започнем. За какво е необходим RAM чип? Списанието каза, че е необходимо главно за работа с две потребителски сесии, но всъщност ситуацията тук е малко по-интересна. Стартираме компютъра, избираме определено изображение на операционната система. Тук получаваме определен набор от команди, стартираме нещо, стигаме там. Нашата среда за разработка. По всяко време имаме възможност да влезем в системната конзола, като изберете секцията RAM и EEPROM и даваме команда A, т.е. записваме нашата RAM в RAM. До дъното 64 килобайта. Двата блока, показани тук, 1 и 2, са долните и горните 64 килобайта RAM. Сега разбираме, че имаме нужда от това. Рестартираме компютъра. Като напомняне, CTRL-Alt Escape работи като команда за рестартиране. Тук. Работает как команда перезагрузки. И сега виждате, че можем, той ни предлага да стартираме от EEPROM, от блок 1 или 2. Избери. Зареждаме от EEPROM и веднага се озоваваме в нашата запазена потребителска сесия. Съответно работиш, спестил си, поставил си, някакъв аналог. Някакъв аналог на режима на заспиване на компютър. Те спокойно изключиха тока, пуснаха го отново и се върнаха. Това е първият вариант как да го използвате. Тази опция може да се разшири малко. Как става това? И нека да преминем през всичко това отново. Рестартираме компютъра, зареждаме от изображението на операционната система. Нека го спасим. О, съхранихме го в блок 1. Г, спасихме. За какво е? Има магическа клавишна комбинация CTRL-Alt-F. Намираме се в първата потребителска сесия.
попадаем в первую пользовательскую сессию. Здесь мы, например, запускаем какой-нибудь Редактор и отворете някакъв файл. Тук имаме нашия работен файл. Сега преминаваме към втората потребителска сесия. Отиваме на диска, където имаме компилатора. Компилаторът е тук. Съответно вече можем да компилираме тази програма. Нашата програма е съставена. Нека се опитаме да го стартираме. Ето го разбираме. Натиснете Ctrl Alt F. Нека да се върнем. Сега можем. Коригираме нашия код. Запазваме резултата. Връщаме се към втората сесия, където имаме компилатор, и повтаряме същото. Субтитрите са направени от DIMATORZOK. Виждаме нашия резултат. Това е много удобно от гледна точка на разработката, тъй като в същото време има две потребителски сесии. Всъщност имате пълна среда за разработка. Имате както редактор, така и. А самият компилатор значително ускорява работата. Така че това е първият плюс. Второ, защо беше необходима още една микросхема? И какво още е интересно за нея? Компютърът на Крис има способността да го изгради без блокчейн. Тоест, всъщност, имаме минимално ефективна компютърна конфигурация. Централен процесор и чип памет. След това, когато компютърът стартира, той започва да търси. Анкетирайте всички наши устройства и вижте какво е намерено и какво не е намерено. Това се отразява на началния му екран. Първо проверява паметта. След това проверява коя версия на нашия компютър е и след това проверява дали има контролер на периферно устройство. Контрол на периферни устройства. Нашите клавиатури работят чрез него, изходът на екрана работи чрез него, мишката работи чрез него, GPIO работи чрез него, COMPORT виси на него. Ако внезапно нямаме този контролер и нямаме и SD-картата, SD-карточка тоже у нас не находится, то компьютер автоматически загружается у нас от блока на нашия RAM и стартира програмата, с която нашей ПЗУшки и запускает в работу ту программу, с которой обработката при натискане на клавиши се извършва малко по-различно. В случай, че чакаме да бъде натиснат клавиш, но нямаме контролер за периферно устройство, компютърът се държи малко по-различно. Връща виртуални кликвания с несъществуващ код и програмата може да обработи това. Следователно можете да разработите програмата на нормален компютър, след което свържете разширителния модул, който вече съдържа VG8, всичко, карта, към вашия компютър, който сглобени в минимална работеща конфигурация, качете информация там в RAM-чипът, разбира се, предполага се, че е инсталиран там, ние шием информацията в него и след това,
Когато го включите, той автоматично ще стартира програмата и ще работи с нея. Това е първият блок. Вторият блок, който имаме е по дизайн той се използва, за да може клиентската програма да има достъп до него. Много е просто. Само няколко заключения. Вече е направена малка програма, нека я разгледаме. Всеки, който е чел описанието на компютъра, си спомня, че има специални блокове данни, работата с които се основава на същия принцип. Първо отиваме на адресния порт, който тук е FC. Записваме адреса в този блок с данни. Ние пишем или четем последователно. Няма значение дали пишем или четем порта. Показалецът ще се измества с единица всеки път. Съответно FC блокът е отговорен за работата с външни SPI устройства. И ние последователно записваме кода на устройството там. 0C е RAM кодът, след това специална настройка за скоростта на достъп. Можете да оставите 0 по подразбиране, той ще работи на честота от 5 МГц, това е напълно достатъчно. След това даваме команда за четене, след което записваме определен адрес, на който ще четем. Съответно това са най-значимите битове, най-малко значимите и най-малко значимите. Като напишем единица към най-значимия байт, ще работим с горната половина на паметта. След това издаваме командата. Fei е равно на 0, тази команда изпълнява заявка към SPI устройството и след това по същия начин, както написахме, четем обратно данните, които сме получили. И това е, което виждаме. Съответно това е пакетът, който подготвихме и изпратихме. Това е пакетът, който получихме обратно, т.е. това е определен код, който направихме. Следователно, ако някъде имате криза, използвана в режим на система за управление, тогава втората половина на RAM е идеална за записване на информация за текущото състояние там, за да записвате там регистрационни файлове, като цяло всичко, което е необходимо. Както показа практиката. Това е повече от достатъчно. Схемата и платките КРИС са предназначени за вградени устройства, т.е. там, където нямаме комуникационни интерфейси с клавиатура, монитори и т.н. Потърсете в радиосписанията планове за 24-та година. Такава статия трябва да съдържа подробно описание на начина на работа. И как правилно да изградите вашите системи за управление на базата на този компютър, тъй като това е много добра алтернатива на същата Raspberry, например. Функционалността е приблизително същата по отношение на интерфейсите, но много по-лесна за разбиране, конфигуриране и работа. Тук всъщност е всичко, което трябва да знаете за работата с RAM. Нещото е интересно, така че наистина се надявам някой. Следователно компютърът Cris CP-M е абсолютно реален, просто малък. Приятели, благодаря ви. До нови видеа. Субтитрите са коригирани от Саймън.